причини да си вземете необзаведен имот. Всички си мислят, че необзаведеният апартамент е недостатък. Ами ако всъщност е точно обратното, причина номер 5. Няма да плащате за чужд вкус. Защо да давате 1000 левове за секция, която помни 3 правителства и за диван, който ще продадете в OLX? Причина номер 4. Тук всичко е по ваш вкус. От цвета на кухнята до дръжките на шкафовете. И няма да има, ами така беше. Причина номер 3. Домът расте заедно с вас. Днес е кабинет, утре е детска, а след време може и фитнес. Или пък стая за гости, които ще кажат: ще остана само за една вечер. Причина номер 2. Контролирате бюджета си. Инвестирате точно там и в което имате нужда, а не да взимате ненужни неща. Причина номер 1. Получавате празно платно за своята история. Защото домът не е място, което купувате. То е място, което създавате. А вие бихте ли изпрали необзаведен апартамент? Напишете ни долу в коментарите.